Здравейте, дами и господа, аз съм Мишума. И не знам как да ви го обясня, но не съм качал клипове от една година. Не една година, 8-9 месеца, и си викам просто защо да направя един клип. Но не знам, първо няма много време, седми клас съм, ще имам матури, няма да качвам почти нищо. Ама искам поне да ви попитам какво качвам през това време. Просто какво качвам, в смисъл. Няма ти голям избор, ама. Кажи ти нещо. Аз не мога да снимам най-много един клип на седмица. Два месец, не знам. Да, това видео е само за да ви питам какво искате да снимам. Пък, ако искате, мога да правим някакви дейли влогчета. Не знам, някакви влогчета с моя клас нещо. Центъра нещо. Кифли, мифли, нещо грязно. Просто искам да се възвърна. Искам да се върна канала. Просто те изпомени другите ми клипове. 98 абоната. Бях по едно време над 100. Но пак да ставам над 100. Но това е само мит. Само мит. Така че надявам този клип да ви е харесал. Лайк, сабскрайб. Сега е 11:30. Последите ми инстаграма ще го има долу в описанието. Мишо Георгиев 17. Да се абонирате. Чао, чао и кеш аут.